Здравейте, хора! Ма ти по-така, опусни се, седно си говориш с приятел. Здравейте! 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 Не е много изкуствено. Здравейте! Здравейте, да, здравейте! Здравейте и добре дошли обратно в моя канал. Темата днес на това видео ще е, може би, малко неприятна за някои хора, пък за други ще им вдъхне кураж и увереност. Надявам се по-скоро да се случи второто нещо, защото ще си поговорим за това как мнението на другите влияе върху начина, по който ние гледаме на телата си, как ги оценяваме, върху дори нашето психическо здраве. Направих си един мини експеримент, много маличък експеримент, дори не знам дали може да се нарече експеримент. Поснах едно нещо в една голяма група за фитнес, тренировки, хранене и всякакви други такива глупости. Не, не са глупости. Важни неща са. Но поснах една снимка, моя, по бельо. Всъщност, не, по къси панталонки съм, не съм изцяло по бельо. Идеята на тази снимка беше да видя какво ще се случи. Какво ще кажат хората. Беше ми интересно, защото по принцип не съм фен на групите, защото последните няколко години забелязвам прекалено много негативна енергия. Това е най-мекият начин, по който мога да се изразя. Супер много хейт има, супер много критика. Хората се изяждат, самоизяждат, нападат, обиждат. Абе, стават войни в Facebook групите, затова избягвам. Но членувам в някои групи, в които намирам полезна информация. Естествено, когато се занимаваш с нещо, то ти харесва, е хубаво да намериш хора с сходни интереси, за да можеш заедно, нали, да израствате. Уви, според мен това не се случва в България в повечето групи. По-скоро по-добре да страниш от тези групи, защото могат да ти навредят повече, отколко ти помагат. Разбира се, има изключения. Някой може да каже, ти луда ли си, знаеш аз колко много полезни неща научих от групите. Разбирам, това е мое мнение, мое наблюдение. Групата, за която става въпрос, членуват 18 600 човека. Не са супер много, но не са и малко. Преди един месец забелязах, че хората си качват снимки и просто с едно кратко описание на колко години са, колко тежат, ръста какъв им е и от колко време се занимават с това, с което се занимават. Примерно фитнес, групови тренировки и така нататък. И си викам, чакай аз да споделя. Направих го поради някакви причини, първата от която, пак ви казвам, исках да си направя един експеримент и да видя какво ще се изкоментира долу, под самия пост. Правя го от друга страна, защото е хубаво хората да те познават, да си им познат от някъде, могат да цъкнат върху профила ти, да видят с какво се занимаваш, евентуално да се свържат с тебе, да работите заедно и така нататък. Трябва да си present, както се казва на английски, да си там. Не може да се криеш. В смисъл, ако искаш хората да знаят за тебе, ти трябва да им почушнеш кой си, какво правиш. Та, това е един от начините това да се случи. Честно казано, очаквах да има много хейт, но това не се случи. Малко ме яд, защото моят мини експеримент, общо взето, резултатите, които получих от него, не са много шокиращи. Щеш да е яко, ако бъдат шокиращи, но... Но пък забелязах нещо друго, което и друг път съм виждала, но когато поста си е твой, когато се отнася за теб, някак си повече обръщаш внимание. А именно тази култура, типично българската култура, да хейтим хора, които са си изразили мнението, а пък някой друг да нахейти този, който е нахейтил този, който си изразил мнението и се получава една верижна реакция от коментари. Някой е коментирал нещо, под него някой е коментирал неговото, пък под него неговото и се започват едни диалози, едни къвги, едни скандали и прино се получават под този пост около 30 коментара на самия коментар. И ги гледам и си викам, добре бе хора, друга работа нямате ли си? Толкова ли много време имаш, че да отделиш, да коментираш и да влизаш в спорове за каквото и да било в социалните мрежи? Лично за мен има смисъл да влизаш в спорове, ако защитаваш някакви твои ценности, ако искаш да, не знам, да помогнеш на някого или да предотвратиш нещо лошо да се случи. А има хора, които постоянно са в групите и постоянно коментират, постоянно критикуват, постоянно изразяват мнение. Нали, всеки е свободен да прави каквото си иска, не ме разбирате погрешно, но откъде го намирате това време? Откъде това време? Защо не вложите това време в нещо за вас и да направите? Нещо полезно, нещо с което ще се развиете. Това е нещо, което не разбирам. И за пореден път се убедих, че ето това се случва в социалните мрежи, най-вече в групите.
Хората избълват цялата си негативна енергия, която са насъбрали там. Защото нещо не е наред и това е начинът, по който те да придадат смисъл на своя живот. Пак казвам, всеки има право да изразява своето мнение. Ако пък не искаш да четеш коментари за теб, не постваш, не споделяш нищо в социалните мрежи, гледаш си живота и така нататък. Аз съм решила да правя видеа, да развивам профили в социалните мрежи, така че няма от какво да се оплаквам. Просто това, което наблюдаваме, е потресаващо и като човек, който също е част от цялото това медийно пространство, аз не съм само, не създавам, аз съм и потребител. Един път е така, не съм си позволила да нахраня някой да кажа: ти еди какво си, това не го правиш както трябва, ти за нищо не ставаш, това ни се гръмни примерно. Естествено има хора, които ме дразнят, има хора с чието мнение не съм съгласна, с това, което правят изобщо не съм съгласна, но не виждам смисъл аз да застана там и да му кажа това не трябва да го правиш, защото не се прави така. Наистина не виждам смисъл. Няколко дни след като споделих този пост в тази затворена група за фитнес, тренировки и така нататък, реших да споделя същия пост, само че в една международна група. Тя е група за жени, които се занимават с фитнес, без значение професионално или не. Само да я намеря и нея, че... Казва се Women Who Lift, т.е. жени, които... тренират с тежести, вдигат тежко, нещо е такова, преведено на български. Та в тази група имат почти 34 000, предполагам само жени, най-вероятно. И си казах, добре, ясно е българина, как реагира, какво коментира и така нататък. Дай тези две снимки, ще ги посна и там със същото описание. Ами... нещата бяха тотално различни. Нямаше обсъждане, коментар на коментар на другия коментар. Ама дали това е така, ама дали аз съм окей за ръста си, ама дали не съм прекалено мускулиста, ама дали не знам си какво. Не. Имаше някакъв коментар от сорта на браво, супер, супер бедра, защото моите бедра са развити. И едно момиче ми зададе въпроса как се храня, защото сме горе-долу имаме сходен ръст. И това беше. Като ги съпоставиш българска група за фитнес, чуждестранна група за фитнес, нещата са тотално различни. И съответно аз къде ще се чувствам по-добре, в коя група ще се чувствам по-добре? Еми естествено, че в чуждестранната. Защото там го няма това цялото негативно коментари, негативни, хейт. Няма го. Поне нали, в тази група и предполагам, че в повечето групи. Чуждестранни. Защото в тези групи има хора от различни държави с най-различни менталитети. Българския менталитет си го знаеме. Съжалявам, че го казвам, но той винаги е другия да е по-зле от мене. Ако може той да пропада, аз да си седа на едно място, нали? Той да е зле по този начин. Не, аз да трябва да се развивам, да съм по-добре от него. А точно това се случва на Запад. Ти за да може да си по-добре от другите, и то, по-скоро това не е определящо, но да речеме, за да си по-добре от другите, ти гледаш да се развиваш. А не гледаш другите да ги стъпваш, да ги мачкаш, да ги сравняваш с земята. Ти се развиваш и ти така ставаш по-добър от другите. Ако толкова много искаш да си по-добър от другите. Но това ли е в природата? Винаги искаме да сме по-добри, най-добри. Но в България аз искам да седя така, да не се развивам, ама то от други искам да потъва. Е така да потъва, разбираш ли? За да е по-зле от мене. Това, за което иска да поговорим е как цялата тази енергия, всички тези коментари, цялото това мнение на този, на онзи в социалните мрежи може да ни окаже влияние, може да окаже влияние на начина, по който се чувстваме, на това как гледаме на тялото си, на външния си вид и то по-скоро негативно. Както естествено може да срещнеш подкрепа от хората в социалните мрежи и това да те стимулира, да те мотивира, примерно да тренираш, да се храниш по-добре, така може да ти навреди. И е хубаво да го знаем, да го осъзнаем по-скоро. Може би го знаем, но не го осъзнаваме, за да знаем как да се предпазим. И всъщност, че трябва да се предпазваме. Никой не може да контролира начина, по който ти възприемаш света. Всеки контролира сам за себе си, своя си живот и своите си виждания, възгледи за останалите и така нататък. Така че ти си този, който трябва да контролира какво да стигне до него. Какъв извод да си направи. Примерно някой е написал, ти си прекалено дебел, трябва да отслабнеш. Човека си има мнение. Ти не можеш да го промениш, не можеш да го накараш да си промени мнението или да отдолу да ти напише нещо хубаво.
той ще го напише с или без това ти съгласен ли си или не. Това, което може да промениш, е начина, по който изводите, които си правиш от написаното. Ти може да си кажеш, мале, то е прав, да започнеш да се огледаш в огледалото, да си кажеш, ето да, аз наистина трябва да отслабна, от утре съм на диета, не, трябва да направя нещо, не може така, до кога ще продължавам, мразя се, мразя начина, по който изглеждам. Това е един вариант. Другият вариант е да си кажеш, знаеш какво, то човек не го познавам, надали някога ще го видя през живота си, защо мнението му трябва да е важно за мен. Или трети вариант, просто да си кажеш, аз съм наясно, че трябва да сваля килограми. Да, не харесвам особено начина, по който изглеждам, но правя всичко възможно и ще направя всичко възможно да го променя. Колкото толкова, ще дам всичко от себе си. Разбирате ли, ние сме тези, които контролираме как ще възприемем енергията и всичките съобщения, които получаваме от разни хора. В смисъл, не съобщения директни, ами това, което получаваш като информация от останалите. Ти си я филтрираш, ти избираш как да я възприемеш. Искаме или не обаче, колкото и да контролираме това, по какъв начин, нали, възпираме тази информация, начина, по който я възприемаме, социалните мрежи ни влияят. Няма как. То е едно общество, в което ти просто съществуваш и то няма как да не ти влияе. На начина, по който се чувстваш, това съответно се отразява на начина, по който изглеждаш, на отношенията ти с другите и така нататък. Има проучвания, които казват, че няма как да се докаже директната връзка между това как гледаме на телата си, примерно негативно, и това, което се случва в социалните мрежи. Пък други проучвания казват, окей, да, не може да се докаже директна връзка, но това, че има някаква връзка, е достатъчен сигнал да седем и да се замислим, че социалните мрежи ни влияят както позитивно, така и негативно най-вече. Има много видеа на тази тема, как социалните мрежи ни влияят, особено на английски, пълно е. Не е това целта на видеото. Целта ми е точно да поговорим върху негативните последствия за нашето тяло, идвайки от социалните мрежи, от това, което се случва там, от мнението на другите. Едно проучване от 2011 година на Държавния университет в Охайо, не знам дали така се превежда на български, Ohio State University, мисля, че да, направено сред 800 жени, доказва за пореден път, че за жените най-важният фактор за това как те гледат на своите тела е мнението на останалите. Тоест това какво другите мислят за начина, по който жените изглеждат и самите им тела. Аз като жена знам колко е важно за мен да изглеждам добре и другите да ме приемат, да ме харесват, но четейки резултатите осъзнах, че това наистина може да е проблем. Защо? Защото ако не срещаш подкрепа в семейството, приятелите, в социалните мрежи, постоянно те хейтят, постоянно те критикуват, ти можеш да започнеш да мразиш тялото си, да мразиш начина, по който изглеждаш, да стигаш до крайности, до най-различни диети, и това може да съсипе тялото ти, съсипе психиката ти и всичко това, което си. Прекъснеш ли връзката с тялото си, т.е. не можеш ли вече да усещаш сигналите на тяло, примерно за глад, за ситост и други сигнали, които ти дава, това може да се отрази не само на храненето ти, но на начина, по който се чувстваш всеки ден. И до много други негативни последствия в бъдеще. Чували сте клишетата, твоето тяло си е твое, твоето мнение за твоето тяло е най-важното. Наистина е така. И разберем ли го, ще живеем по-добре. Тук не казвам, че трябва да се приемаш такъв какъвто си, изобщо нито да тренираш, нито да се храниш добре, защото ти се приема такъв какъвто си. Няма нужда да се променеш, нали? Това е мантрата. Приеми се такъв какъвто си. Не. Ако беше така, аз нямаше да тренирам редовно, нямаше да обръщам внимание на начина, по който се храня, нямаше да толкова да обръщам внимание на движението извън залата и така нататък. Нямаше изобщо да говоря за тези неща. За мен е важно да изглеждам добре, защото така се чувствам добре и да, защото срещам и одобрение от другите хора. Но съм осъзнала, че най-важно е моето собствено мнение за самата мен. Защото според Венка може би съм прекалено слаба, според Стоян може би съм прекалено дебела за този ръст. В този пост получих такъв коментар, че за 1,53 аз съм, килограмите са ми много, 50 кг. Според някой друг пък имам прекалено малко мускулна маса, според друг имам прекалено много, според пети пръците ми са големи, според шести пръците ми пък са супер оформени. Всеки гледа на света чрез собствената си призма. И дайте да го осъзнаеме това нещо, хора. Дайте да го осъзнаеме и да започнем да мислим за това, окей, какво е моето мнение за моето тяло? Дай да се фокусирам върху това.
Какво е моето мнение? Окей, Петкана, Ивана, Драгана, как... те могат да имат най-различни мнения. Аз какво мисля за тялото си? И откъде идва това мое мнение за моето тяло? От това, че Драганка, Петканка са казали нещо? Или защото забелязвам някои неща, които примерно не ми харесват или пък ми харесват? Защото нещо се е променило с годините? Това е важното. Ти си този, който живее в това тяло 24 часа, 7 дни в седмицата. Ти бе, ти. Защо Драганка и Петканка да определят начина, по който се чувстваш в тялото си? Та, да се върна на това проучване. Проучването е направено сред 800 жени. Задавали са им най-различни въпроси от сорта на това как гледат на тялото си, колко важно е мнението на другите, семейството, социалните мрежи. Все въпроси свързани с това как те гледат на собствените си тела. Задълбавайки повече в това проучване, един абзац ми направи много силно впечатление и сега искам да ви го прочита. Аз съм си го превела на български, не точно така както е написано. Малко съм си го перефразирала, за да може да вмъкнем в контекста на това видео за социалните мрежи най-вече. Гласи следното. Жените, които чувстват подкрепа, без значение директна, примерно от семейство и приятели, или индиректна, последователи, социалните медии и така нататък, са по-малко притеснени за начина, по който изглеждат, именно защото усещат подкрепа и разбиране. Това от своя страна им помага да се фокусират върху вътрешното си аз, върху това как функционират телата им, от какво имат нужда, което в последствие се отразява положително и на начина, по който изглеждат. Тоест, когато усещаш подкрепа от другите, това подсъзнателно те кара да си спокоен, че те приемат такъв какъвто си. Това допринася до намаляване на стреса и на негативното мислене за твоето тяло. Постоянното аз не изглеждам добре, аз трябва да се променя, аз съм грозна, аз съм дебела. Това допринася до фокусиране върху по-важни неща, по вътрешното ти аз, до това как се чувстваш, какво мислиш, да разпознаваш сигналите на тялото, за глад, за ситост, това което има нужда тялото ти. И с течение на времето ти така започваш да се храниш по-добре, да обръщаш внимание на движение, може би ще започнеш да тренираш. И като теглим чертата, ти си по-здрав и изглеждаш по-добре, в по-добра физическа форма си. И всичко започва от подкрепата. Забележете, не критиките, не хейта водят до положителна промяна. Ами именно подкрепата. Замисляш ли се кои са хората, които търсиш? Кои са хората, с които искаш да общуваш? Дали са хората, които постоянно те критикуват? Нон-стоп намират някакви неща, за които да се заедат с тебе? Нон-стоп усещаш една негативна енергия? Или по-скоро са хората, които те подкрепят? Които ти казват, можеш, ще се справиш, аз съм до теб. Подкрепата, хора, е супер важна. Ти контролираш себе си, аз контролирам себе си, всички контролираме сами себе си. И това по какъв начин възприемаме чутото, видяното, прочетеното. Социалните мрежи ни влияят, мнението на другите е важно за нас, няма, това е нещо, което не може да се промени. Можем да променим нашето отношение. И се надявам това видео по някакъв начин да ви било полезно. И ако е така, да ударите палче нагоре, да се абонирате за този канал, ако все още не сте го направили. Ще се видим в следващото видео. Чао и запомнете, опитайте се да бъдете по-добри. Не е толкова трудно.